Какво? Балсам за лице? Как така? Боже, колко различни продукти. Аз тотално ще се объркам. Не виждал байганио, трябва да си размажа всичко. Това е душгел, защо трябва да го слагам на ръката? Затова, какво ще направя? Една лъжица от този течен шоколад. Фурми. Смелян лешник и лешников стакан. И съответно трябва да се навличаме и аз приличам на малка, голяма бомбичка. Палачинка, не, полничка. Здравейте хора, добре дошли в новото видео. Това видео дойде така спонтанно, защото преди 2 дни украсихме ухата и много исках да ви покажа процеса. Просто в този ден изобщо не ми се говореше. Реших е така да си отделя 2 часа, за да си украся, да си правя едва ли не медитация и много добре ми се отрази. За първи път имаме толкова голяма елха. Купихме си я миналата година и тази година с най-голям кеф си я украсих. Казвам си я украсих, защото започнахме 2, обаче някак си по средата този процес на моят приятел му мръзна и трябваше да я украся сама. Нямам нищо против. Какво ще правим в днешното видео? Нямам идея, честно да ви кажа. Не, имам идеи. Естествено, че имам идеи. Само да си оставя камерата. Получих преди 2 дни, днес е 2 декември, т.е. вчера всъщност, нещо от дните ми се губят, получих за първи път през живота си адвент календар. И не от кого да е, ами от Нюкс. Знам, че това не е нещо вау, просто аз за първи път получавам нещо подобно. Та днес ще направим нещо, което по принцип не се прави. Ще отворим абсолютно всичко, което има вътре. Адвент календара какво представлява? Имаш за отделните дни различни подаръчета и в съответния ден отваряш и виждаш какво има вътре. Та аз отворих днес за 1-2 декември и смятам да не чакам да отварям всеки ден, ами в това видео ще отворим абсолютно всички дни от календара и ще видим какво има вътре. Не знам дали продуктите, които ще ви покажа, можете да ги закупите по начина, по който изглеждат тук. Най-вероятно не. Но идеята ми не е да правя реклама на Нюкс. Не са ми платили, само са ми изпратили една кутия. Обаче аз толкова ги харесвам, че общо взето едва ли не им правя реклама. Началото на декември, от сега започва подготовката. Какво ще подариш на мама, какво ще подариш на баба, какво ще подариш на приятелките ти. Така че изчакайте, изгледайте видеото и ще ви покажа една невероятна идея за натурален, естествен, био коледен подарък. Коледна кутия. Но преди това, нека да се впуснем в адвент календара на Нюкс и да видим какво има вътре. Така, както казах, 1-2 вече ги отворих и ще ме прощавате. Аз просто не съм много нати с всички козметични продукти. Затова ще чета, ще се опитвам да разбера кое какво е, ако на пръв поглед не го разбирам. 1 декември отворих едно специално масло, което е масло, което може да се използва за много неща. За лице, за тялото, за косата. 2 декември имаме едно парфюмче. Мирише много добре. И сега започваме да отваряме. 3 декември. Душгел. Мале колко хуй ми миришат нещата. Ухаят. Ухаят невероятно. 4 декември имаме... Айде. Добре. Мицеларна вода. О, не, защо така го скъсах? 5-5-5, ето го тук. Ето нещо, което ще ми свърши работа. Против стареене. Кремче. Multi correction. Коректор по-скоро. Коректор. Окей. Я да видим. Иди ми да го изям. Не знам каква е разликата между коректор и крем. Ако вие знаете, моля ви, напишете ми отдолу в описанието, защото аз ще го използвам под формата на крем. На 6 декември имаме измиващ гел, ексфолиращ гел. Трябва ли изобщо да го помирисвам и да казвам, че мириша уникално? Май няма нужда вече. 7. Moisturizing Plumping Cream. Пак някакъв крем. Добре, това вече със сигурност знам, че е крем за лице. Не е коректор. За блестяща кожа. На 8 имаме отново продукт против стареене, Nutri Fortifying Oil Cream. Крем от масла.
Мале, не знам изобщо дали така. Това е правилното наименование. На 9-ти имаме Jelly Texture with Soothing, нещо си. Нямам идея какво е това. А, как бе? Това също е душ гел с релаксиращо действие. Кое точно му е релаксиращото действие? Така. Не виждал бай ганил, трябва да си размаже всичко. Това е душ гел, защо трябваше да го слагам на ръката? 10-ти. Боже, хора, ние така ще си играем до утре. А, отново имаме масло, което може да се използва за абсолютно всичко, за което се сетите. Аз ще го ползвам като парфюм. Що пък да не. 11-ти е нещо мъничко. Айде пак. Това е балсам за устни. Много обичам. Аз си ползвам редовно и лято, и зима. 12-ти е голямо. Cleansing gel. Какво значи cleansing gel? О, това е за лице и за тяло. Очистващ гел за лице и за тяло. 13-ти имаме крем за ръце, ногти. И това е. От това ще си сложим определено. Мале, тая ръка, какво ли не получи днес? Уха е уникално. Моите ръце супер много се напукват зимата. И крем за ръце винаги имам в чантата, точно поради тази причина. 14 имаме отново почистващ, измиващ гел за лице, обаче премахва и грим. Боже, колко различни продукти! Аз тотално ще се объркам. 15 декември. Face Balm. Какво? Балсам за лице? Как така? Ми да кажем, че е кремче за лице. Не знам защо му казват балм. Както ви казах, съм зле с тези неща. Аз съм семпъл човек. Един крем, един тонер за лице, един измиваш гел и това е. На 16-ти имаме мляко за премахване на грим. Аз, в принцип, не си слагам много грим. Фондютен не съм си слагала, може би, от над една година. Отворихме 16-ти, отваряме 17-ти. Боже, това ако го отварях всеки ден, ще да е много яко. Всеки ден малко подаръче за мен. От Нюкс. Скраб аз много обичам, но ме мързи да го ползвам. 18-ти. Червено! Firming Anti-Aging Крем. Знам, аз като видя по-тъмен цвят и си мисля, че трябва да се прилага вече. 19-ти. А, същото! Казах ви, че червеното е нощен крем. Ето тук пише Night Cream. Ето някои неща. Просто е до усет. Женска интуиция. То го има в нас. Под цветовете само може да се ориентираш. На 20-ти имаме отново масло. Нюкс, какво правите вие, бе? На 21 декември имаме парфюмче. Манинко. Още малко и стигаме до големите неща. 22-ти имаме измиващ гел за тяло. 23-ти. А, разбрах. Значи на... Те ни подготвят за коледната вечер. Значи на 22-ри първо ще си измием тялото с душ гел, а на 23-ти ще се намажем с лосьон за тяло. Представете ли си така да трябваше да се процедира? На 22-ри се къпеш и изчакваш 23-ти, за да се намажеш. Окей, може би само на мен ми е смешно, не знам. 24 декември, последния подарък от този адвент календар. И отново имаме какво? Олио за тяло. Този път обаче имаме сухо олио. Между другото, аз такова имам в голяма разфасовка. Бях си го взела миналата година за лятото, за да ми блести кожата. След като хванах тен. И това отново е олио, само че с блестящи частици. Браво, благодаря ви за този уникален подарък. Наистина го оцених. Въпреки, че не съм много по тези неща. Аз пак казвам, аз съм семпл момиче, използвам 2-3 вида продукта, но затова така като имам шанса да подбирам, да разглеждам, много се кефя. Това беше от този адвент календар. Надявам се до година да ми изпратите нов, още по-голям, с още по-хубави продукти, въпреки, че тези също са уникални, ще ги ползвам с най-голямо удоволствие. Има всичко общо взето, от което се нуждае една жена. Има измиващ гел за лице, има кремчета за лице, най-различни видове. Ще видя как ще ги мацам по лицето си. Лосьончета за тяло, масла. Много съм доволна. Браво, Нюкс! 5! Оставям това под коленната уха и сега ще ви покажа един мега як подарък, който може да
а поръчате за някой ваш приятел, приятелка, която или който обича да похапва здравословни неща, напълно естествени и натурални храни и продукти. Ето за тази кутия, драги мои, става въпрос. Идеята за тази кутия е на една моя приятелка, която произвежда вкъщи свои продукти и нямам търпение да ви ги покажа, защото са уникални. Уникални! Така, това е коледната кутия на Танчето. Танчето е моя приятелка от училище и аз много се кефя, защото всичко, което ви показах, го прави тя на ръка. Лешниците са си техни, те са си ги отгледали и това мисля, че е много яко. И смятам, че такива бизнеси в България трябва да се подкрепят. Малки бизнеси, които наистина използват натурални продукти, а не просто, нали, се възползват от това, че хората са на такава вълна. Биопродукти, не знам си какво. Сега ще опитам от бомбонките. Уау! Вау! Това е много добро! Сега ще звънам да питам какво има в тези бомбони. Ало? Ало! Отворих кутията. Мая, и? Те бомбони са много добри. Какво има вътре? Фурми. Смлян лешник и лешников стакан. Това е. Само това? И само това, да. Та, ето ви една идея за уникален, напълно натурален коледен подарък. Така че ако искате такава коледна кутия да я подарите на някого, поръчайте до 10 декември и така ще си я получите на време и на време ще може да я подарите на вашият човек. Според мен това е уникален подарък за семейство. Примерно ако се чуете какво да подарите на семейство Георгиеви, на които ще отидете на гости на 27 декември. Това мисля, че е перфектен подарък. Много такъв неутрално натурален подарък. Ще оставя линк към Instagram страничката на Танчето, по-скоро на нейната така на нейния бранд Дилис Тахини и съответно може да и пишете на лично съобщение в Инстаграм. Аз продължавам да умитам тези бомбони, защото супер много ми харесват. Това ще ми е трети. Не, няма да го ям, защото трябва да вечерам. Няма. И утре ден. И с вас ще се видим или малко по-късно днес, или направо утре. Не знам, каквото дойде това. Да, подготвям се да ходя на фитнес. Обаче, както винаги, търся хиляда неща. Трябва ми микрофончето, защото искам да снимам от залата, пък там пускат музика и ако има музика в видеото, няма да мога да го монетизирам. Нали, много е важно да печелим пари от YouTube. И какво друго търсех, Ето, забравих. Чорапи си взех. Не съм си взела облекло. Да си напълня вода. И да си сложа нещо сладичко. Значи мога да избирам между pre-workout, който е на моя приятел, защото аз не пия pre-workout, или колаген. По принцип колагена не трябва да се пие преди тренировка, нали, изобщо не е задължително да пиеш колаген, обаче това има уникален вкус и ми помага да си набавя достатъчно колаген. Така че това си го пия обикновено преди тренировка. Не съм яла нищо, затова той е рано де, 9:30 е. Пази се за големият обяд, днес е неделя. Така че в неделя или се ядат пържени фили, или излизаме някъде да хапваме, или приготвям от моите фамозни препечени филийки с авокадо. Затова какво ще направя? Една лъжица от този течен шоколад. По принцип хапвам от течния шоколад на MyProtein, защото има по-малко захар, добавена захар и има не толкова сладък вкус. Тоест пак е вкусно, но хапваш една-две лъжици и след това не ти се не искаш да продължиш. Или поне може би аз така съм се научила. Този е добър вариант и повече ми харесва от нутелата, защото не е отново. Няма този сладника вкус на захар, който
ти пречи да спреш да го ядеш. Да, толкова ми стига. А, не, още малко. Ай, още малко. Това вече е добре. Супер. Защо хапвам шоколад преди тренировка? Защото трябва да имам глюкоза в кръвта, за да ми се получи тренировката и за да не ми стане лошо. Това е една от най-честите причини защо на хората им става лошо. Отиват гладни, тренират гладни, нали, има такива, които нямат проблем да тренират гладни, аз съм от тези, по принцип нямам. Но се презастраховам понякога, когато усещам, че нямам достатъчно енергия, не съм се наспала достатъчно и затова хапвам нещо сладичко, за да имам енергия. То много бързо се усвоява, защото е преработена храна, богата на захар, така че супер бързо се усвоява и съответно имаш енергия за тренировката. Какво друго казах, че ми трябва? Клинче, добре. Този шкаф беше супер подреден. Тук ми бяха бюстенцата, тази част. Тук са клиновете, обаче последните две седмици не знам какво направих. Тук вече е ад. Но ето вижте, така ми бяха подредени преди клинчетата. Лилаво и бежо, мисля, че ще върви добре. И това е. Решавам си проблема. Айде! Готово! Последния момент реших да се преоблека. Това е много типично за мене. Много стоп го правя. Така че не го считам за проблем. А проблемът в момента е, първо, че е много студено навън и съответно трябва да се навличаме и аз приличам на малка, голяма болничка. Палачинка, не, болничка. И направо това е една от причините да не ми харесва зимата. Не ми е любимия сезон, навличаш се и изглеждаш огромно. Неделите по принцип се старая да правя мобилност и гимнастика. Не всеки път ми се получава, обаче да кажем през седмица успявам. И мисля, че най-важното не е толкова наистина стриктно да си следваш плана, колкото да си гъвкав до там, че да не се откажеш. Защото много хора почват да правят нещо, задават си цел, ще правя или колко си пъти седмично, правят примерно 3 от 4 и си казват, ами не го направих както трябва, спирам. Аз исках като цяло до края на годината да се науча да правя хендстенд, т.е. перфектен хендстенд, ами вече е декември, със сигурност няма да успея, обаче въпреки това не се отказвам, не съм се демотивирала, не съм се отчаяла. Казвам се и каквото такова. Сколкото напредна, толкова. Дори да не е до края на годината, да е до края на следващата или на последващата година, аз за къде бързам. То хендстенд като цяло не ми трябва. Да си практикувам и днес в деня за гимнастика и мобилност. Правя около 40 минути мобилност. След това правя хендстенд. Правя и разни други такива мои си измислени упражнения, които така да повлияят позитивно и на хендстенда. Защото при хендстенда не е просто да висиш с главата надолу. Там има и много компоненти, върху които трябва да се работи отделно. Не искам да излизам някаква, дето тук е някакъв коуч по мобилност. Обаче, през последната година и половина, доста подобрих мобилността си. И точно поради тази причина ви подготвям нещо ново, свързано с мобилност. И мисля, че е много полезно за другите хора, които се чувстват като дърво сковани, както бях аз преди. И смятам, че наистина практиката е това, което те изкарва от дадено състояние, в което не искаш да бъдеш. Ако искаш да си подобриш мобилността, ако искаш да не те боли, ами трябва да го правиш редовно. Три упражнения да са, но да ги правиш редовно. Thank you.
Ще ти говорим, аз това.